Здравейте, аз съм Ангел от Водико и днес ще ви представя как се обслужва нашата домашна система за пречистване на вода Infinity. Първата стъпка е да спрем водата от захранващото кранче на системата. След това трябва да се освободи налягането, като се отвори крана за пречистената вода, откъдето трябва да изтече на събралата се вода. После отваряме горният капак на системата. За да сменим филтрите, трябва да отворим защитните им лостове и след това да ги извадим нагоре. Новите филтри се разопаковат и се поставят, като се натиска край надолу, а защитните лостове се затварят. Когато всичко е свързано, водата се пуска от захранващото кранче, за да се провери за течове. Когато сме сигурни, че няма течове, остава само да се проточи водата. Това става, като се отвори крана на пречистената вода в рамките на 10 минути и се остави да се оттече, като се редуват 1 минута оттичане и 1 минута затворен кран. Това е всичко, което трябва да знаете за обслужването на нашата система Infinity. След като приключите, ще може да се насладите на прясно пречистена вода.